седмица за старта на новия политически сезон. Официално откриването на 48-то народно събрание е в сряда. Това ще даде начало на консултациите при държавния глава. Партиите обаче използват времето за извънредни разговори. След по-малко от час започва среща за бюджета в парламента. Въпреки че все още няма яснота за евентуално мнозинство, както и за евентуален нов редовен кабинет, БСП покани парламентарно представените партии на разговор за цените, доходите и държавния бюджет за 2023 година. По закон сметката трябва да бъде внесена до края на месец октомври. На този фон държавата търси нови 200 милиона лева, като емитира нов дълг с държавни ценни книжа, а експерти прогнозираха, че с покачването на инфлацията в страната, лихвите по кредитите също тръгват нагоре. Всичко по тези теми сега в новините. Започваме с политиката и Мариана Турманова. Добър ден! Парламентарно представените партии се събират на трета поред среща преди началото на 48-то Народно събрание. Първите две бяха организационни за първия работен ден на парламента, за това дали трябва да присъства руският посланник Елеонора Митрофанова и дали трябва да говори пред депутатите украинския президент Владимир Зеленски. Днешната среща ще бъде по политики, като основна тема ще бъде държавния бюджет за 2023 година, който трябва да бъде внесен в Народното събрание до края на месеца. То изготвят се два варианта на проектобюджет от служебното правителство. Какви са те и какво включват, се очаква да стане ясно тази седмица или най-късно в началото на следващата. Иначе бюджет 2023 година е сред първите задачи пред това Народно събрание, тъй като от него зависи дали ще бъдат продължени антикризисните мерки и за бизнеса, и за хората следващата година, дали ще има увеличение на доходите и дали ще има увеличение на пенсиите. Срещата днес обаче се очертава да е между БСП, Продължаваме промяната и ГЕРБ, които потвърдиха, че ще присъстват. Категоричен отказ има от Демократична България, Възраждане и Български възход, които смятат, че първо трябва да бъде открито 48-то Народно събрание. ДПС за сега пазят мълчание за това дали ще участват в срещата, а тя идва на фона на отчетена рекордна инфлация от Националния статистически институт от 18,7% на годишна база. Срещата започва след час. Очакваме да чуем и какви са предложенията на партиите. От парламента информация на Мариана Турманова. Благодаря ти.